Не трябваше да кажеш старт. Защо старта е 3-2-1? Ама не кажа старт! Здравейте, последователи! Извиняваме се за дългото отсъствие, но с колегата бяхме ангажирани, понеже бяхме къде бе, колега? На сафари в Африка и часа се връщаме. Малко протеинчи сме взели. Малко протеинчи. За 5 км туба с вода. Електролити също, вътре сме смесили с магнези. Защо? Защото ще участваме на декатлонъра на Кей. Ево, колега! Какво направи? One eternity later. Те бабате, виж, гледай. Спали са преди маратона. Сън не са спали тия хора, бе. Гледай, ела. Нататък, гледай. Това е вече за рибен човек. Преди маратона да спиш на палатки. Бе, какво се прави? Кладене на маса за Бриана. Айде, че почва маратона, бе. Къде е другия? Ето! Тук чакаме бащите ни и на палатка. Да, ето може да видите. Заплюли сме си за следващия маратон. Да, и ще чакаме тук. Те скоро ще свършат и ще ги снимаме. Браво! Сега си ми дам. Браво! Айде захапете го. Айде. Захапете го, давайте. Успях. Ето ни отново с медали, както винаги. Добре се справихме. Аз се чувствам перфектно. Това, че ловите на сафарито нагониха, даде резултат. Това е, какво мога да кажа. До година повече. Сега 5, до година 10. А ти какво мислиш? Майката си баба и... Добре, той се справи отлично. Почти без да спре на трасето, което беше с денивелация. Имаше така леки бърчета, но жерето се справи идеално. Продължаваме да го подготвяме за до година да се включим на 10 км. Както и ние. Както и двете прекрасни госпожици, които не подкрепаха през цялото време. Благодарим ви. И ето ги бащите. Не забравяйте камбанката, идиоти! Айде, кажи! Да следете камбанката, идиоти! Чао! Чао!